Такерът е страхотен инструмент, но без правилните скоби няма как да свършиш добра работа. Ето най-често използваните скоби на Novus. Тип А. Тънки телени скоби, идеални за тъкани, кожа и текстил. Няма да повредят материала, стоят елегантно, супер са за тапицерия, опъване на платно на рамка и декорации. Тип Д. Това са скоби с плоска корона. Подходящи са за коване на фолия, найлон, изолации. Изобщо тънки материали, които може да се скъсат. По-голямата контактна площ ги прави по-здрави и устойчиви. Тип H. Това са теснокоронни скоби, подходящи за рамки, летви и тънки дървени елементи. Стоят дискретно и са почти невидими след монтажа. Тип Г. Тези са за такерите чук. С тях се монтира покривното фолио. Стабилно захващат и не се вадят лесно. Тип Е. Това вече са пирони. Подходящи са за дърво, первази и облицовки. Когато искаш чист монтаж, вместо скоба използвай пирони. Запомни: 6 до 8 мм за тънки материали, 10 мм за стандартни приложения, 16 мм, когато искаш наистина здраво закрепване. Най-добре е да имаш такер, който работи с няколко вида скоби. Аз използвам такерите Novus, защото имат консуматив за всяка ситуация. Разгледай и ти пълната гама такери и скоби Novus в Ташев Галвинг.